Здравейте, хора. Абе, гледам тая гума. Вижда ми са мека. Не знам вие какво ще кажете, обаче аз имам едно устройство, с което ще проверя. Мери, сега ще ви покажа. Мери само килограми. А друга мерна единица там. Аз си не интересува килограмите. Е приблизително на баровете. В смисъл 1 килограм и приблизително 1 бар. 2 килограма се равняват на 1 бар 96. Така. Сега ще махна капачката и ще проверим тая гума. Виждаме саме, аз по принцип ги помпя 2 бара и половина, не 2 бара и половина, 2 бара и 3, зависи, нали. Ако колата е натварена, ако не е натварена, ето как действа, излезна. Сега гледаме килограмите. В момента е 1, само да фокусирам, 1,8, така го кажем. Аз по принцип ги правя, сега ще ви покажа колко. Аз ги правя 2,3. Ето как ги правя. Значи е спаднала. И сега ще напомпим. Ще проверим другите как са. Да знам дали само тази ще помпя или и другите също. Има вятър. Оп. С една ръка малко трудно. Тази е 2,1. Добре. И тази може малко да се препомпи. Сега ще видя другите. Днеска е много ветровито времето. Така. И тази е 2,1. И тази ще се препомпи малко. Така, и да видим тази предна, следващата. И тази е 2,1. Значи, сега ще ви покажа колко трябва да са напомпени гумите. Ако е леко натварена колата, ако е по-натварена колата. Нека да оставим така капачките. Без това ще помпим. Така, сега ще ви покажа. Отиваме в колата и натискаме копчето, затворим багажника, капачката за резервоара. Така, отваряме капачката и гледаме какво пише тук. Сега пише 2,3, това са барове, това са PCI. Нас се интересуват баровете. Когато колата е леко натварена до 3 човека и малко багаж, предна ос 2,3, задна ос 2,3. Обаче когато колата е натварена с 5 човека и повече багаж, предната ос може да е 2,5 бара, задната ос вече виждате 3,1. Ако е седан, ако е хеджбек, горе пак същата работа. Колата е хеджбек в момента, значи ако е натварена. Нас сега това не интересува долното, нас те интересува тази скала тук. 2,3 на предни колела, 2,3 на задни колела. И сега така ще направим. Сега ще взема компресорчето. Тук затваряме. Имаме компресорче на щастие, което доста пъти съм го ползвал. Секунда само да го взема. Така. Това компресор ще върши много хубава работа. Ето вижте го. По принцип не е от най-хубавите, обаче върши много добра работа. Когато се наложи, както сега в момента се налага. Ще мога с една ръка да видим сега. Така, успях добре. И това го бутаме за палката. Така. И почва да помпи. Сега. Няма да паля колата, понеже трябва малко да се напомпи. По принцип хубаво се запали, понеже нали, акумулатора се изтощава, но няма да я трябва сега. Оп! Почне да напомпи.
Ще изчакаме малко да напомпи. Тази гума е най-изпаднала от четирите. По принцип с тази гума съм имал и преди проблем. Тя спадаше някъде, нещо беше разлепена от самата джанта. Залепаха я, пак същата работа. Леко паднала. Но няма проблем. Сега ще я напомпим. Ще паузирам за малко клипа, докато се напомпи тази гума. С малко пак ще се включа. Сега видим колко се напомпала гумата. Само ще оставя така телефона долу на земята. Секунда. Ще трябва две ръце да измеря. Май съм я оцелил колкото трябва точно. Ето вижте. 2,3, да, 2,3. Точно колкото искам по принцип. Добре. Тази гума е готова. Сега отиваме на следващата, на задната. Ще ги направя, всички гуми ще ги направя 2,3. 2,3 ще ги направя всичките. И пак включваме в запалката. Хайде пак малко пауза. Тази мисля, че тя ще е готова. Сега ще я проверя. Така. Да. И тя е толкова. Много малко, да. И тя е 2,3. Добре. Назад, надясна, напред, надясна са готови. Сега ще отидем от лявата страна да видим какво ще стане. Само трябва да преместя кабела от другата страна. Почваме с задната. Така. Нека да го закачим. И тук трябваше малко, доколкото си спомням. Беше 2,1. Сега ще направим 2,3. Не е набързо. Пауза. Нека да видим и тази какво е станало сега. Колко бара е. Това помпихме. И тя е 2,3. Идеално се помпят. Много добре. И остана да направим предна лява. Предна лява. И за нея малко трябваше да се напомпи. Няма да трябва много също тук. Хайде пак да вкараме в запалката. Мисля, че на тази стига толкова. Сега ще видим какво показва инструмента. Оп. Така. Само остава телефона. И тя показва 2,3, с което мисля, че
сме готови. Така. Ами хора, готови сме с помпенето на гумите. Аз искам да ви покажа как се сети това малкото инструментче. Да си проверявам, нали, за налягането на гумите. Пак да ви покажа, има скала в килограми, което е много удобно, понеже като го обърнете килограмите в барове, само да фокусира. Ето, килограми. И са приблизително еднакви стойности, килограмите и баровете. Както ви казах, аз ги правя толкова. Ето, 2,3 ги правя гумите, което мисля, че е достатъчно. Колата е лека, няма нужда от повече атмосфери. Евентуално като се натваря с повече хора и багаж, но това става много рядко. Това почти не се случва да има много хора и багаж в колата, затова кара на 2,3. И така хора, чао за сега, много съм бил полезен. Чао, чао.